какво руската музикална школа на 19 и на 20 век е интересна на съвременниците ни и особено на изпълнителите, солисти сред тях? Да, в общем, для представителей русской фортепианной школы это тоже сложный и важный вопрос. Попытаться понять, что же в ней есть такого, что явно отличало бы ее от других фортепианных школ. Да, за представителите на русската клавирна школа също е трудно да дадат обяснение какво точно отличава тяхната школа от други. В конечном счете наши пианисты все ведут свою музыкальную родословную от немецкой школы, от Бетховена и Листа. Така или иначе, наша школа произлиза от Бетховен и Лист, от немецкая клавирная школа. Поэтому единственное, что можно уверенно сказать, это то, что русская школа — это школа больших индивидуальностей, потому что каждый наш большой пианист представлял собой очень яркую творческую единицу, который менял лицо этой школы. Но може да се каже сигурност, че представителите на нашата клавирна школа наистина всичките са много индивидуални. Можем да открием романтични нотки, можем да открием много драматично звучащи и композитори и произведения, можем да видим и как хода на историята и на световните войни влияят върху композирането. При кои руски композитори това можем да го последим? Ну, конечно, самый драматичный век русской истории был 20-й, и мы надеемся, что это так и будет до сих пор. Но, конечно, поэтому композиторы 20 века наиболее ярко это показали те, кто жили во времена всех драматических переломов. Да, най-драматичният век в руската история е бил 20 век. И затова композиторите, които са творили тогава, чрез музиката си пресъздават и показват всичко, което се е случвало в историчен план в Русия. Великата октомврийска революция и Втората световна война в този смисъл са по-провокиращи музикантите и композиторите. Да, да, да. Например, вот я играл опус Рахманинова «Девять этюдов картин», которые написаны в 1916-м, закончены в 1917-м, и там слышно все эти грядущие ужасы. Или, например, про Вторую мировую войну, конечно, никто, даже, мне кажется, в мире так ярко не писал, как Дмитрий Шостакович. Да, например, аз свирих «Девять этюдов картин» опус 39, които са били започнати през 1916 и завършени през 17-та. Музиката е наситена със силия този ужас, който е предстоял. И всъщност от композиторите бих казал, че най-драматично в тази епоха е писал Дмитрий Шостакович. В Шумен свирите Рахманинов, видим също изключително драматичен и интелектуално реагираш на историята и на предизвикателствата на света на около композитор. Это особенный композитор для любого пианиста, потому что он сам был потрясающим пианистом, и, в общем, то, что он писал, это высший пилотаж с точки зрения владения фортепиано и всеми его возможностями. Това е много специален и особен композитор за всеки пианист, защото самият Рахманинов е бил невероятен пианист. И затова това, което той демонстрира чрез музиката, която е писал и което оставя като една от главната в клавирния репертуар, демонстрира неговото невероятно владеене на инструмента, на клавиатурата. В общем, этот третий концерт, который я играю, он считается концертом для фортепиано, в котором наибольшее количество нот. И даже, в общем, кто-то даже считал эти ноты, я сейчас не назову им количество, но сам факт, что кто-то решил посчитать все ноты в этом концерте, говорит о том, насколько это богатая музыка. Третий клавирный концерт на Рахманинов се смята, че концертът за пиано, който има най-много ноти. И не си спомням кой беше седнал и беше сметнал колко ноти вътре има. Но това, че някой наистина си е направил, нали, това усилие да седне и да го сметне, показва, че наистина провокира този голям интерес. Как е възможно толкова наситена клавирна фактура да има? И понеже сте работили с много диригенти и оркестри, с кои от тях ви е било най-продуктивно да музицирате? Ну, мне сложно, конечно, сказать, потому что не у всех дирижеров есть на меня много времени, но, в общем, бывают даже и встречи, которые бывали один или два раза, но они оставляют очень яркое впечатление. Например, я могу отметить наших молодых замечательных дирижеров Дмитрия Саботиниса и Станислава Кочановского, с которыми я играл с каждым где-то по 3-4 раза, и каждый раз были незабываемые впечатления. Мне кажется, о них еще весь мир скоро узнает. Трудно да се каже, защото, разбира се, всеки диригент оставя различни впечатления и музицирането с него е различно преживяване. Но, например, от тези, които най-така силно са ми останали, нали, и са ми повлияли, е Дмитрий Ботинис и Станислав Качановски.
Кои оркестри също са били най-полезни в развитието и като солист, и като музикант на сцената? В общем, когда ты молодой солист, на самом деле любой оркестр — это счастье. Поэтому, когда я начинал играть с оркестром в 14-15 лет, я радовался каждой возможности сыграть даже самым маленьким камерным оркестром. Но, конечно, когда я уже стал взрослым, наверное, то же самое большое впечатление, как оркестр, на меня произвел Мариинский оркестр в Петербурге, потому что говорят, что для симфонического оркестра умение аккомпанировать — это самое сложное, чем играть с сольной симфонией. И, в общем, они это умеют как никто. Всеки оркестър за солиста е наистина едно огромно щастие. И особено за мен като момче, когато започнах да свира с оркестър на 14-15 години, разбира се, даже и най-малкият състав за мен беше наистина изключително вълнуващо преживяване. Но сега вече като дългогодишен артист, бих казал, че с целият си натрупан опит, с много оркестри, с които съм свирил, Мариински театър е един от оркестрите, които оставил най-силно впечатление в мен. Защото говорят, че за един симфоничен оркестър да акомпанира солист е едно от най-трудните неща. Много по-трудно, отколкото, нали, да свири симфонична музика, музика написана специално за оркестър. Бих казал, че оркестърът на Мариинския театър това го може както никой друг оркестър. 21 век ще продължи ли тази клавирна традиция в руската музика? И един и композиращ музикант като вас, как гледа на това и чувствате ли си ангажиран пък под някаква форма да продължите традицията на 20 век? Ну, конечно, это большая ответственность, и есть желание продолжать эту традицию. Сейчас сложнее говорить про какую-то конкретную традицию, потому что все так перемешалось, что многие наши лучшие преподаватели преподают не в России, например. И, в общем, есть очень много теперь и зарубежных замечательных пианистов, которые, в общем-то, представляют русскую школу, потому что учились только у педагогов, которые представляют русскую школу. Поэтому, в общем, мы все в той или иной степени это продолжаем, и мне кажется, в общем, мы пришли снова к началу, когда была одна большая фортепианная школа, и вот сейчас, мне кажется, это снова так. Да, трудно е да се каже точно какво може да се определи като традиция. Разбира се, това е една огромна отговорност да продължиш тази традиция. Защо е трудно? Защото много от нашите най-добри педагози преподават в чужбина. И също така, от друга страна, пък чужденци, които в момента са така от най-свирещите, нали, музиканти, също представят тази руска клавирна школа и тази традиция, защото пък са се обучавали при тези педагози. Така че ми се струва, че всичко много се е смесило като понятие и въобще в историята. И всички ние представляваме една голяма традиция, която на всеки от нас отговорност наистина да продължим по възможно най-добрият начин. Има ли разделение в изкуството на емигрантско и вътрешно, така както е в литературата, да речем? Присъства ли това и в музиката? В композиторском изкустве, мне кажется, да, потому что, в общем, даже, например, Сергей Прокофьев, мой любимый композитор, когда он эмигрировал и жил во Франции, и перед этим в Америке, он писал иначе, чем когда он писал, когда он жил до этого в России и вернулся потом в Советский Союз. И это очень явная смена стиля языка. Поэтому среди композиторов это слышно, среди пианистов я бы не сказал, что когда я занимался с педагогами, которые преподают за границей, что они учили чему-то другому. Это все одни и те же основы, которые просто, может быть, разными словами, но объясняются одинаково. Да, в сферата на композиторското изкуство бих казал, че наистина е така, защото, например, един от любимите ми композитори Сергей Прокофьев е живял известно време и творил във Франция и в Америка, преди да се върне обратно в Русия, в Съветския съюз. И наистина езикът и стилът му на писане, когато е живял там, е много по-различен от начин, по който е писал в Русия. Така че да, определено, когато си композитор, това ти влияе на изкуството, но при изпълнителството не бих казал, че е така, защото в крайна сметка по един или по друг начин, разбира се, се предава една и съща практика. Така че при изпълнителите няма толкова очевидна, нали, разлика.